Въпреки че трудно ще ме заблудят. Познавам ги от едно време. Пловдивските печтари. На Ишлеме ли как беше това там? Не, Ишлеме, нещо друго беше. Фабриката, дето върви чуп. Все така, като сете ще ви кажа. И така. Така че пригответе сума стабилна, трябва да е поне 5 цифрена. По-малко не приемам, да знаете. Хайде, чао! Обичам ви! Обичам ви, обожавам ви. Думата обожавам и обожавам, да знаете. Затова я ползвам толкова често. И те така те. Айде, чичи. Чао! Любов да има винаги в сърцата, в душите, в главите, в краката, в ръцете, в стомасите. Там пърхат такива, като мене. В стомаха.